ама видях това нещо на Google, Wikipedia, видях такава картинка от тук и видях как тук се вижда, че се вижда и опера и затворена банка, се вижда и чакай вечера. И свикам, то под такъв ъгъл се вижда, че трябва да е някъде там да се вижда такива хора централно и свикам, трябва да е онова там.